Мила мамо, мина много време, откакто не съм ти писала това, което сега имам нужда да споделя. Препъвам се в думите. Търся езика, на който ти ми заговори за първи път. Мамо, езикът, който някога беше единствения, на който говорех с разума и сърцето си, сега изчезва, избледнява. Винаги толкова неуловим, като че е релика от някаква различна епоха. От различна епоха като теб. В епохата на моменталните съобщения и дигитализираните чувства ти дори нямаш компютър, а ако имаше, някой трябваше да те научи как да го използваш. Така минавам през едно разочарование, мамо. Седнала с молив, толкова съм свикнала да печатам. Заповядам на ръцете си, искам да си спомнят какво е да рисуваш букви. Както за първи път в класната стая. Да стоиш пред белия лист и ръката ти да се бори, да изписва А, Б. Това парче хартия и моливът, който драска разкривени букви по редовете, са последните, които напомнят, че някога сме живели и без сребърни лаптопи. Че си говорихме лице в лице, докосвахме се. Срещахме се в дневни стаи, не в чат стаи. Някога нашите съобщения не бяха моментални и с усмихнати личеца, а бяха почувствани, написани от сърце. Колкото повече пиша, толкова повече ти благодаря, мамо, за това, че си далеч от електронното докосване. Символите, които майсторя с мастилото, имат идентичност. Толкова далече от шрифт Times New Roman или Вердана. Те дишат с моите мисли, потрепват с съмненията ми, изгарят с моята страст. Пиша ти, мамо, достигам те, виждам лицето ти, но без следите на изминалото време. Винаги си млада, винаги обичаща, винаги прощаваща. Мисля за теб и татко през безкрая на океана, през морета и планини, отвъд граници и бариери, които не мога да пресека. Събуждайки се, когато си лягам, и заспиваща, когато се събуждам за новия ден. Мисля за теб как остаряваш. Косите ти посивяват. Кожата ти вехне. Ръцете се отпускат. Колко ли много луни ще дойдат и ще си отидат преди да застана пред вратата ти отново. Вече жена, а не момиче. И да вдишам дълбоко уханието на у дома. Минаха много луни, откакто седнах на последната седалка в автобуса. Челото ми залепено за стъклото и гледах как милите ви лица ставаха все по-малки, докато сдържахте дъха и сълзите си. По-малки, мамо, като самолет, който гледаш как се издига в нищото, отнасящ ме в свят, който никога не си виждала и никога не би разбрала. По-добър живот, казах аз. А ти седна изумена, празна. Ръцете ти се свлякоха от решение, което не беше твое, за да можеш да го промениш. По-добър живот, повтори тихо ти. Ръцете ти ме притиснаха силно, докато и двете се опитвахме безмълвно да си представим какъв би бил този живот. По-добър живот, казват хората. И да, в Америка наистина всичко е възможно. Шепнаха в ръка. Не биваше да говорят за врага, защото партията ги наблюдаваше. Америка. Забраненият плод. Тайната градина, в която не бяхме допускани. Свят, за който ние не бяхме подходящи. Ние, малките хора от малка държава. Комунистите. Бедните, безсилните, обърканите. Ние, които вярваме в утопии, които изтръгваме велики идеи. Ние, които казваме, че вярваме в идеали, тайно си мечтаем за забранения плод, който никога не е бил наш. За цвета, блясъка, мириса на вкусни неща в лъскави опаковки.
По-добър живот, казваха зората на внезапната демокрация, когато изходите бяха на сила отворени, а визите неохотно поставени в новите паспорти на тези, които заминаваха. Красивите и младите, амбициозните, търсещите, умовете на малка България, душата на страната. Тези, на които им омръзна всичко. Тези, които гледаха своите родители и родителите на техните родители, как вярват в бъдеще, което никога не се случи. Тези, които видяха как старите хора бяха издухани от прехода и се обесиха в панелните си кухни, когато идеалите им бяха погребани, а месечната им пенсия, изядена от инфлацията, не можа да им купи хляб и топлина за зимата. Тези, които най-накрая имаха свободата да изкрещят "искаме пари" и майната им на идеалите. И домът стана мястото, което те нямаха търпение да напуснат. Ние ги гледахме как си тръгват, помниш ли, мамо? Моите приятели, техните брати, техните съседи. Видяхме ги тръгнали на запад, нетърпеливи, надяващи се, качват се на самолети с билет в едната посока и никога не поглеждат назад. Сърцата на майките, разбити и отворени като врати, които сякаш чакат някой да влезе. Но през тях минава само прах и вятър. Като твоите врати, които сега държиш отворени. Винаги чакаш. Винаги се надяваш да чуеш стъпките на единственото си дете. Но аз също казах по-добър живот и ги последвах. Прашинка в широкото пространство без билет за връщане. И тръгнах. Тежък куфар, оплашено сърце и виза за по-добър живот. И ето ме тук, мамо, ето къде съм била досега. Там, където улиците са прави и широки. Където дори сградите стоят гордо, прясно боядисани с големи френски и викториански прозорци. Където кракава високи токчета с перфектен педикюр слизат от спортни коли и бързат към бижутерии, дизайнерски бутици и скъпи ресторанти. Отминават протегнатите ръце, отминават празните погледи на тези, които спят по улиците, отминават техните кашони. Споделете малко древни, споделете малко живот. Отминават тези хора, отминават безумеца, който живее в малкия си свят, този, който ние не можем да си позволим да забелязваме. Защото точно сега нямаме никакви дребни и със сигурност нямаме време, никакво време. Времето е пари, както и всичко останало. Ето ме, мамо, изисквам пространство и по-добър живот, където тревата е равно, чисто подрязана и кафето идва в опаковки гранде, за да съответства на останалото. Големи коли, огромни къщи и обилни порции. Всичко можеш да поръчаш. Всичко можеш да си купиш. Един размер за всички в зоната на комфорта, на удобните магазини, на лесния достъп, на сигурността, на натрапчивата услужливост. Говори си с роботизирани оператори. За други услуги набирам 9. Богата съм на кредит и щастлива на хартия. И тук, мамо, заедно с благословените, с тези, които имат, са щастливците, аз трябва да живея калифорнийски живот. Вегетарианска органична храна и нискомасленост. Екологично гледани животни. Силиконови гърди и силиконова долина. Центрове за красота, йога сеанси, уикенди в Тахо. През седмицата те работят дълги часове и се изкачват бавно по стълбичката. Аз казвам благодаря, извинете, твърде често. Също казвам, да, това е страхотно. И се опитвам да се адаптирам. От България повдигат вежди учудено. Това къде беше? И, но ти, скъпа, почти нямаш акцент. И ме потупват по рамото. Добра работа. Аз? Смихвам се гордо. Колкото повече съм американка, толкова повече ги харесвам. Американка съм. Съм.